Понеже от днес обявихме война на израелското правителство, започваме с ето това. Това са бутони, които когато Артур се опитва да усили Hitman музиката, защото играем Hitman, той всеки път цъка един бутон. И този бутон на дистанционното инсталира Netflix. Затова вече няма Netflix. Netflix е в устата ми. Вече ям Netflix. Netflix сега ще бъде погълнат и ще влезе в интестиналната ми кухня. Следващото нещо, което отива е Prime Video. Prime Video? Не Prime Video. Съжалявам Prime Video. За нещастие съм си взел скалпел за хартия. Prime Video. Фаща ли го фокуса? Той следващия, Rakuten TV, това никой не го използва. Окей. Съжалявам Rakuten TV. Rakuten TV. Следно Disney Plus. Disney Plus. Как ще гледаме Мандалорианеца? И ще гледаме нещо от Disney. Съжалявам, ще се тръгна. Това падна на пода. И сега вече пръстите ми могат гладко да минат по дистанционното, без да инсталират Disney Plus!